Здравейте, аз съм Мариана Векилска, това е България в 60 минути в петък, 19 януари. Поглеждаме веднага набързо към нашия сайт bnt.news.bg, за да видим най-новото интересното, което е излязло там и се спираме на две заглавия. Аз се спирам на две заглавия. На фона на топлия ден идва новината за още две области, освен Смоленска, които обявяват грипна епидемия от понеделник. Това са Габрово и Пловдив. Временните мерки, които се въвеждат там, са за цялата следваща седмица, са традиционните и същите като в област Смолен. Спиране на плановите консултации, профилактични прегледи, задължителни имунизации. Следи се също за болни деца в ясли, градини и училища. От Здравното министерство ни призовават и да носим маски там, където има голямо струпване на хора заради циркулацията на вируси. Включително COVID, имайте предвид, точно изкарах сега един много злобен и жесток беше. Още си ближе раните. Да се надяваме, че снегът и виелиците, прогнозирани за почивните дни, ще спрат това нашествие. Ако ще пътувате обаче, бъдете на штрек. Също цитирам публикация от сайта ни. Не тръгвайте с неподготвени коли и шофирайте внимателно. По-добре да стигнете живи и здрави, отколкото с 5 минути по-рано. А ето какво ще видите днес в България в 60 минути. Шофьор отказа да продаде билет на дете заради жълти стотинки. Наказаха ли го? Все повече малки деца с диабет. Какво го провокира и какво съветват специалистите? Нашите екипи днес са във Враца, Дупница, Русе, Благоевград, Варна, Пловдив, а наживо предават Йорданка Бакалска, Роман Сушков, Силвия Русинова и Ники Решинов. Виждаме сега Дани Бакалска и Роман Сушков. Здравейте, колеги! В София топло, Благоевград си пред Дупница в случая още по-топло. Така ли е, Дани? Угре. Наистина, в Дупница е топло, грее слънце, но започва вече да се появява и вятър, така че прогнозите на синоптиците за влошаване на времето може и да се сбъднат. А иначе повода ние да бъдем тук не е времето, което за сега стана ясно е прекрасно. А повода да бъдем тук в Дупница е това, че кметът поиска драстично увеличение на заплатата си. Какви са мотивите за това след малко в предаването? Благодаря ти, Дани, и да чуем сега и Роман. Здравей, Романе! Здравейте! В навечерието на Бабин ден гостуваме на акушеро-гинекологичния комплекс в Русе. Главна тема ще ни бъдат стандартите в съвременната на родилна помощ. Разбира се, страховете, тенденциите, всичко това след малко на живо от Русе. Колеги, благодаря ви! Дани взе да изчезва или да се смалява като джудже надолу. Не знам дали забелязахте. Интересен феномен. Добре, започваме! Започваме с една тема, която разбуни социалните медии, не защото има някакво нарушение, а от морална гледна точка. Колко струва човещината? Този въпрос задаваме в началото на предаването. Оказва се, понякога човещината е на стойността на жълти стотинки. И следващият пример е показателен. Шофьор на автобус във Враца отказа да продаде билет на дете, защото парите му били прекалено дребни. Ясно е, че не е подходящо шофьора зад волана да брои жълти стотинки, но на въпроса си дали да слезе, детето получило утвърдителен отговор. Накрая един от възмутените пътници от реакцията на шофьора платил билета на детето. Макар че тук аз се питам, децата се возят безплатно в градския транспорт. Шофьорът не е направил нарушение, както казах, но в социалните мрежи се надига призив хората да плащат с жълти стотинки за всички възможни услуги като протест срещу липсата на човещина. Мирослава Георгиева разказва.
Заради 20 стотинки на жълти монети, шофьор на градския транспорт във Враца отказа да даде билет на дете, въпреки че това били единствените пари на момчето. Всичко се случило около 18 часа и 15 вечерта на една от спирките в града. Сина ми се качва в тролея, за да се прибере вкъщи от тренировки. Останали са му парички от училище в размер на 1,03 лв, от които 20 стотинки са били на дребни жълти стотинки. Качвайки се, подавайки парите на шофьора, той му се скара и му иска по-едри пари. Детето казва, че няма, и го пита съвсем човешки, мога ли да се вози, при което той му казва не. Детето тръгва към вратата. Аз гледах и записите от камерите. В момента, в който леко прави завой към вратата, жената, която стои пред шофьора, скача, подава му парички, плаща му билетчето и той чак тогава си прибира парите, които е бил оставил. Иначе слиза и оставя тези пари. След като детето разказва вкъщи за случилото се, родителите решили да дадат гласност в социалната мрежа. С мен се свързаха други хора, които ми благодариха за това, че съм си възпитала добре детето и че то не е си позволило да направи ни най-малък жест да обиди човека, който му е ръкомахал с пръст, според жената, която му е платила билетчето. Мария и съпругът ѝ са подали жалба в транспортното дружество с искане шофьорът да бъде отстранен от работа. Междувременно, докато екипът ни снимаше, шофьорът изпълняваше друга линия на градския транспорт. Защо не сте приели жълтите стотинки на момченцето? Те не беха жълти. Имаше много жълти, много, но имаше и не бели такива, разясали, дето не мога да ги дема къде да ги върна. Те идват при нас като че ли, ние тук сме клошари и да кофа за буклук. Ама това са били последните парички на детенцето. Дали са последни, дали не са, не знам. На записите, които гледахме днес, много хубаво се виждаше, че монетите не са ръждливи. Това, което правите с хората, е престъпление. Това е едно непълнолетно дете, което вие схваляте от транспорта. Нито ни един не съм връщал до сега. Това утежнява ли шофьорите да се купуват билети при вас? Много ни утежнява. Много, понеже трябва да ги броим и така натам. От 18 години съм. От 2006 година съм тук. Това казвам, че ако съм нередовен и съм връщал и други, съгласете се, че няма никой да ме държи на работа, нали толкова години тук. Потърсихме управителя на транспортното дружество, откъдето увериха, че шофьорът няма нарушения до този момент. Няма и други подобни случаи в дружеството. Приемаме всякакви монети. На двете места, на които се отчита шофьорите, имаме закупени машини за броене на монети. Единствено проблем е при шофьорите, когато са по-дребни монетите, времето, което пък оказва влияние на разписанията, тъй като ако се бавим с това нещо, ще дойдат жалби, че не спазваме пък съответните разписания. На шофьора ще му бъде наложена санкция, но въпросът е повече морален. Къде се губи в днешно време човещината? И нима тя струва жълти стотинки? Това да разкажем тази история не е повод да провокираме някакъв линч към шофьора. Той наистина не е гледал е да си върши работата по правила. По-скоро е въпрос да ни светне червената лампичка и да се обърнем отново към човещината. В крайна сметка тя е дълбоко вътре в нас. Изначале сме създадени да бъдем човеци, особено когато отсреща стои по-слаб от нас, било то дете, било то възрастен, било то човек със специални потребности. Въпреки стреса, въпреки напрежението, въпреки онова напрежение, което изпитваме от ежедневието си, нека проявим разбиране, нека проявим състрадание, нека проявим наистина човещина, вместо да скачаме на арената, сякаш сме на матч, който е на живот и смърт или някаква битка, която трябва да водим. Сега сменяме темата и отиваме към Дупница. По повод едно предложение, което е внесъл кметът на града Първан Дангов на сесия на Общинския съвет. Той си е поискал заплата в размер на 9100 лева. Досегашният кмет е взимал малко над 3000 лева. 3200, ако трябва да сме точни. Йорданка Бакалска предава на живо, за да ни каже подробно какви са обстоятелствата в този случай. Дани, здравей отново. Здравейте отново от Дупница. Наистина в началото е добре да направим уточнението, че всъщност според законовите разпоредби, датиращи от 2019 година, общинските съвети във всеки един град, всяка една община, могат сами да решат какво да бъде месечното възнаграждение на кметовете, съответно в процентно изражение, кметовете на малки населени места и на председателите на общински съвети. Тавана обаче, максимума е министерската заплата, която е 9430
36 лева към настоящия момент. Близко до тази сума прави предложение да получава като възнаграждение и кметът на община Дупница. 9100 лева иска да взима той от тук нататък. Каква е причината обаче за това? Какви са мотивите? Изобщо каква е идеята? Това питаме самия градоначалник, господин Първан Дангов. Здравейте, добре дошли в Дупница. Благодаря на Канал 1 за възможността да представя моето предложение в цялост. А именно, в един от най-важните приоритети на мен и на моя екип е грижата за децата. Грижата за децата за Дупница, грижата за нашето младо поколение. Особено грижата за децата в риск. Особено грижата за децата сираци. С един родител или, за съжаление, без двама родители. Давам добър пример. И ще кажа защо. Формираме общински дарителски фонд, където да бъдат набирани средства. За да имаме финансов ресурс да обезпечим абитуриентските балове на тези деца, великденските празници, Коледата и Новата година да ги зарадваме, по начин, по който не ги обижда. Защото това е много чувствително да кажеш на един сирак, че някой друг трябва да се грижи за него, особено с пари. И тук възниква въпроса, от какво общо има това с вашата заплата? От тези 9100 лева, ако гласува Общински съвет, половината, нека да бъде запомнено това от нашата аудитория, половината ще отиват за този Общински дарителски фонд. Първият човек, който ще внесе пари, ще бъда аз. Давам пример, ще помоля и моите заместници да направим същото, както и членове на ръководния екип, за да установим една добра практика за децата сираци. Смятам да не се изтълкува популистки. А и за да не се тълкува популистки, логично възниква въпроса, всеки месец ли ще го правите това или само първия месец давате пример и приключвате? Всеки месец комисия ще обобщава това, което постъпва под Дарителския фонд. Всеки месец аз ще го правя от тази заплата с изричен мой подпис и платежно нареждане до банката. Предполагам, и гражданите ще имат достъп до това нареждане и ще могат да го видят, но имаме въпрос от студиото. Публично, това е публично и ще го гледа комисия. Как се получават парите, как се разходват. Да чуем въпроса от студиото. Само да попиташ, господин Данков, няма ли друг вариант, в който да има средства, захранващи подобен фонд? Иначе идеята за такъв фонд е чудесна. От студиото водещата приветства така добрата идея за този фонд, но въпросът е, няма ли друг вариант как да се захранва този фонд? Трябва ли да става чрез вашата заплата по този начин? Искам да дам добър пример. След като кмета е отговорен за всичко, кмета трябва да бъде солидарен с всичко и кмета в мое лице ще бъде пръв за всичко с такива примери. И тъй като община Дупница е сравнително малка община тук в Югозападна България, ние попитахме нейните жители какво мислят за тази идея. Нека чуем и мнението. Смятам, че това е неправилно. Както е неправилно и това, че взеха 13-та заплата. Заплатата, ако ще да му бъде и 15 000, стига да се върши работа, да има за какво. За него повече трябва да е. Да се увеличи това, където правят за Дупници, за Сапарева баня, да се увеличи много повече пари. Доста е висока. В сравнение с другите кметове там, по другите населени места, които отговарят на Дупница. Мисля, че е прекалено. Първото, като имаме в предвид, че в Германия канцлера взима 3000 евро, не знам. Просто това е ненормално за мен. Колко според вас е разумно да бъде неговата заплата? Веднага казвам. Ето аз съм пенсионер с 44 години, 1000 лева пенсия. Ами да кажем 4000 максимум. Максимум. Господин Дангов, какво е състоянието финансово, имам предвид, на община Дупница? Аз съм кмет от 9 ноември миналата година. Нямам още 3 месеца, откакто съм стъпил в длъжност и ще направя подробен финансов отчет и публичен отчет на третия месец. Това означавам някъде около 10-15 март. Към момента, ако трябва да давам примери, ще дам примера само с коледната украса за миналата година, защото съм близко около тези празници. Миналата година украсата на предишното ръководство е струвала 57 000 лева. Повтарям, 57 000 лева. Тази година струваше само 2500 лева. Чудесен вариант. Има документи и мога да го докажа.
Вие не сте гласувал бюджета за 2024 година, нали така? Общинския бюджет проект, не е гласуван. За не е гласуван. В този проект бюджет предвидено ли увеличение на вашата заплата и съответно всички знаем, че и общинските съветници, председателя на общинския съвет също ще получат увеличение, ако вашата сума бъде увеличена? Предвидено е това. Разчетите са направени. В крайна сметка Общинския съвет е този, който трябва да гласува. Предвидено увеличението за заплатите на кметовете на населени места, включително заплатите на кметските наместници. Само да поясня за нашите съграждани, това са заплати, които идват от държавата, а не се формират от местните данъци и такси. Тоест държавата плаща заплатите на кмета, на заместниците и на кметовете на кметства. Държавата не плаща заплатите на кметските наместници. Те са наша отговорност местна. Хората имаха притеснения, че ще бъдат вдигани данъци, обаче те се притесниха, че за да получавате вие повече пари, ще трябва съответно от техните джобове да излизат повече пари. Нещо подобно планирате ли като мярка? Нека да бъдат спокойни хората, няма да вдигаме данъци, за да заплащат моята заплата. Обаче ние ще помислим за бъдеще, може би към края на тази година, дали данък сгради, който струва на цената на една кутия цигари, 6-7 лева, е достатъчно, за да ни бъде чисто пред вкъщи. Дали такса смет, която струва 5 кутии цигари, е достатъчно да покрива всичко това, което виждаме по нашите улици. Дали трябва да си променим съзнанието, да станем по-дисциплинирани, за да ни е чисто. Все отворени въпроси, които предстои да ги дискутираме. Да, така е, наистина. Много ви благодаря, благодаря за това участие в нашето предаване. Това пък, което предстои и е хубаво ние да направим от тук нататък, да проследим не само ние и всички жители на община Дупница, спазвате ли си обещанието, дарявате ли и наистина тези пари ще ходят ли по предназначение, както сте обещал. Благодаря ви много. Благодаря. Това беше всичко от нас. Дани, благодаря ти много за това пряко включване. Благодарим и на кмета, че застана, за да е събеседник и така директно от първоисточника да получим информация. В интерес на истината, германският канцлер не взима 3000 евро, а взима 20 000, 25, даже може би и към 30 000 евро на месец. И няма нищо лошо в това хората, които имат големи отговорности и които са на високи позиции, да взимат подобаващо възнаграждение, т.е. нормално да взимат повече пари от нас. Това трябва да изкореним този соц начин на мислене, че всички сме равни и всички получаваме по-еднакво. Обаче, други въпроса, че така идеята на благотворителността не е точно тази. Дайте сега на мен, аз да взимам 20 000, за да мога 10 000 да дарявам. Идеята на това да проявяваме благотворителност е съвсем друга. Идеята от това, колкото и да получаваме, каквито и да са ни доходите, така да даряваме, няма значение каква част, в името на добруването на другите. И като казах добруване, има едни хора, които се грижат за това децата ни да се появяват на бял свят здрави и безпроблемно. Казвам го, защото в навечерието на Бабин ден сме. В понеделник ви разказахме за събарянето на една от градските емблеми на Рус, стария родилен дом, чийто приемник е модерният АГ комплекс на университетската болница Канев. Така че е редно сега да отидам и там. Още повече, че на Бабин ден този комплекс навършва 12 години. Сега ще стане дума за съвременните стандарти в родилната помощ, колко близо са те до естествения ход на нещата. Роман Сушков предава на живо, колкото и да е далеч от теб тази тема, Романе, надявам се да ни разкажеш интересни неща. Като мъж имам предвид. Здравей! Здравейте! Привет от акушеро-гинекологичния комплекс на университетска болница Канев. Далече, обаче не много далече, защото в съседната зала, пред родилното отделение, една дама лежи и чака да почне да ражда. Аз попитах тук нашите събеседници, няма ли опасност по време на ефира да влети някакъв екип. Слава Богу, няма такава опасност. А ние сега сме с доктор Боян Атанасов, който е акушер-гинеколог, и с Красимира Христова, акушер, дългогодишен акушер, и ще го кажа веднага, майка на три деца, които е родила при това естествено, защо ще стане дума за тези неща. Доктор Атанасов, колко бебета проплакаха миналата година от началото на тази? Запазва ли се тенденцията да намаляват ражданията? Тенденцията, за съжаление, е устойчива надолу. И миналата 2023 година беше първата година, в която нашия
АГ комплект завърши с малко по-малко от 1000 раждания за годината. За съжаление, колегите от другите градове също такава тенденция наблюдават. Просто младото население в страната намалява, съответно намалява и броя на ражданията. От началото на тази година до момента при нас са проплакали 44 деца. Момченцата са малко повече от момиченцата и всички са в добро здраве и настроение под грижите на колегите неонатолози. За жалост тъжна е тази новина, защото виждаме какъв е прекрасен е този АГ комплекс. Не че аз имам намерение, нали, да постъпвам тук като пациент. Защо така намаляват случаите? Може би, защото намаляваме като нация. Но ние анонсирахме, че ще говорим за стандартите в съвременната родилна медицина. Ами нашата болница разполага с всички условия, които гарантират качествена акушерска грижа, което означава, че майката и бебето не се разделят по време на своя престой, ако раждането е протекло нормално и физиологично. Така ли трябва да бъде? Така трябва да бъде. Също така, благодарение на и след COVID, възобновихме отново участието на бащата по време на раждане, неговото присъствие, което можем да кажем, че е изключително важно, както за майката, така и за таткото. Следващото нещо, което за нас е голямо постижение, защото беше наша мечта да обособим самостоятелна стая за кърмене, която да помогне и да подкрепи майките в следващият етап след раждането, кърменето, което, за съжаление, не винаги започва и стартира лесно, въпреки че изглежда физиологичен акт. Затова ние сме готови да подкрепим както кърменето на майката, така лактацията, стимулирането, запазването. Също така разполагаме и с стая за възможност на майките да се адаптират, ако бебето е родено недоносено и дълго време е преживяло в интензивен сектор неонатология. Да разбираме, че намаляват и жените, които искат да кърмят. Това ли ми казвате? Те не смятам, че намаляват, просто ние се опитваме да им помогнем и да покажем, че това всъщност е най-доброто, което всяко бебе заслужава след първата глътка въздух и това е първата форма на любов, която бебето трябва да получи. В следващ материал в нашото предаване ще стане дума за това, че се увеличават децата с диабет. Докторе, какви са основните проблеми, заболявания, неща неприятни за жалост, които се откриват днес? По мое наблюдение, най-неприятното е обездвижването както на децата, така и на възрастните. И то е една от основните причини жените по-трудно да могат да раждат нормално. Нашата медицина, дебелите книги, казват, че за да функционира нормално човешкото тяло, е необходимо всеки ден да изминава пеш 5 км. Когато това не се прави, тялото съответно не развива добре опорно-двигателния апарат, раждането става по-трудно. Децата, които аз не виждам да играят по улиците, както ние сме играли преди от сутрин до вечер, те стоят с телефоните, предъвкват нещо в уста. Така не се расте в правилната посока. Чувал съм, че има още една тенденция да се увеличават желаещите жени да раждат с секцио. Като че ли, нищо не разбирам, разбира се, като че ли те са убедени, че така ще е по-лесно, по-безболезнено. Има ли такава тенденция? Какво ще кажете за раждането? Секцио за естественото раждане? Може би, акушерката, която има три деца. Аз като майка родила веднъж, когато бях достатъчно млада и след това дори на възраст, която не се предполага, че ще бъде лесно. Родила съм третото си дете на 45 години. Също естествено. Също естествено. И мога да кажа, че това е най-физиологичният акт и най-естественото нещо, което може да се случи. С огромно желание искам да покажем на жените, че всъщност нормалното раждане трябва да изкореним думите ужас, кошмар, съпроводено с много болка. Ние трябва да покажем на майките чудото на това раждане и магия, която се случва в факта на нормалното раждане. Аз станах акушерка след първото си раждане, на което бях видяла. Бях убедена, че искам да присъствам и да държа в ръцете си всеки ден бъдещето и да гледам през очите на детето в бъдещето. Разбирам, че съветвате майките, бъдещите майки, ако няма причини да раждат с секцио, да не го правят, а да си раждат естествено. Още повече, че май казахте, че вече медицината има достатъчно условия да обезболи този акт, или? Точно така е, но за да раждат нормално, трябва да раждат, когато са по-млади.
а тенденцията е първо образованието и кариерата, а след това вече децата, а с годините идват и придружаващите заболявания, които вече натежават в посока на раждане по оперативен път. Добре, благодаря ви за този разговор. Аз се присъединявам към вас, призовавам младите хора да раждат. Завършвам с новинка от тези дни. Стана дума за една статуя, която беше през стария родилен дом. Доколкото разбрах, тя е съхранена вече, преместена е и в най-скоро време ще бъде в двора на АГ комплекса в Русе, откъдето се включихме на живо. А пък аз в аванс честитя на всички, които работят в областта на родилната помощ празника и им пожелавам да са живи и здрави, за да има все повече и все по-хубави български деца. Романе, благодаря ти за това пряко включване и за всичко смислено, което чухме по време на него. Ето какво още ще видите до края на предаването. В рубриката «Речено сторено» днес ще ви разкажем за асансьора за деца с увреждания в Русенското училище Тома Карджиев, който вече работи. Легендата Христо Стоичков отново посети Пловдив. Той направи щастливи много деца. След малко гледайте с кой празник се свързват ето тези женски ризи. И сега продължаваме с темата, която Роман Сушков преди минути вече подхвана. Зачестилите случаи на диабет тип 1 при децата в много ранна възраст. Трябва да направя едно уточнение. За разлика от тип 2, който се среща при възрастните и се свързва с наднорменото тегло, в много случаите диабет тип 1 се отключва заради преживения стрес. Какво предстои след като едно семейство чуе такава диагноза диабет за детето си и разказва Таксения Ангелова и Любен Панков? Това е Йоан на 5. Преди 3 години се разболява, а родителите му мислят, че е обикновена настинка. Първоначално вдигна температура 37,5 и след 2 дена се влоши състоянието му. И вече на кръвните резултати беше с кръвна захар 27,8. За половин час в последствие изпадна в кома и с линейка отидохме в София. Там му поставя диагнозата диабет тип 1. В началото не го приемаш, ако трябва да сме честни и откровени. Мислиш си, че е някаква грешка или че това, което ти го казват, не е истина. Тип 1 захарен диабет се дължи на автоимунно дразнене по някаква причина, най-често при генетична предразположеност и в комбинация с фактори на околната среда, било то вируси, било то някакво друго предизвикателство за тялото, стрес, инфекция. При тип 1 захарен диабет никак не е задължително да има променено тегло. Постепенно Йоан и родителите му се научават да живеят с тряскащата диагноза. Имахме проблеми с детската градина първоначално, къде ще бъде приет, с площадките, когато излеземе родителите, които не виждат, защото той в момента е облечен, но не се вижда много нещата с които е. Той е с помпа, с сензор на ръката и винаги питат какво е това. Някой си мисли, че е заразно. Научава се какво трябва да яде, кога да яде, кога да му се бие инсулин. Той е реално погледнато за всяко едно хранене и приемане на най-малкото нещо, трябва да му се бие инсулин. Специалистите отчитат тревожна тенденция към увеличаване на процента на децата с захарен диабет и постепенното падане на възрастовата граница. Ние можем да срещнем захарен диабет и при бебета и малки деца. И отделно имаме така наречения неонатален диабет, т.е. отключен още в скоро след раждането. Най-често срещаните са така наречените големи симптоми. Това е детето да приема значително повече от обичайното течности, да уринира по-често и в по-големи количества, хранят се добре и с добър апетит, но всъщност губят тегло, отслабват. След като се постави диагнозата диабет тип 1, е много важно за родителите да запомнят и да разберат едно единствено нещо, че никой в семейството не е виновен за поставянето на тази диагноза на детето. Представете си слон в магазин за порцелан. Точно това причинява и диабета на детето, нахлувайки неочаквано. Диабетът не трябва да се приема като присъда, съветват специалистите, а да се намери ефективно средство за неговото контролиране, например чрез спорта. Ако се умееме правилно да го научиме
да спортува, да се движи. Това ще му помогне по-лесно да преодолява препятствията, които има. Реално ще има по-малко нужда от инсулин. Спортуващите деца имат по-добър контрол на диабета, имат по-добра фигура, по-добро здраве, имат по-добри метаболитни показатели. Вие самите знаете колко публични личности спортисти са с диабет. А добрият контрол на захарния диабет осигурява пълноценен живот и нормално развитие на децата, диагностицирани с заболяването. Трябва да обърнем внимание след този полезен репортаж, че спортът също е много добра превенция на заболяване на нашите деца. Нека да се грижим също и за тяхното добро психическо състояние, където спортът също помага, защото разтоварва психиката. Трябва да имаме предвид, че те, горките, живеят в невероятен стрес, защото в училище изискванията към тях и обема материал, който трябва да усвоят, стават все по-големи, надуват се като един балон. И Министерството на образованието трябва да вземе мерки с задна дата, едва ли не, в тази посока да се упрости материала в училище, за да са децата ни живи и здрави в крайна сметка. След малко в България в 60 минути се включват на живо Силвия Русенова и Ники Решинов. Хайде да ги видим. Ето ги. Здравейте, колеги. Силви, най-напред към теб. Здравейте, здравей Мариана, от двора на първия български храм в Варна, Свети Архангел Михаил, където се намира и социалната кухня. Тук сме месец по-късно след коледните празници, когато ви показахме дарители за социалната кухня. Сега ще разберем дали продължава да има дарители и след празниците и да се запознаем с доброволците, които всяка събота идват тук, за да готвят за нуждаещите се. Добре, благодаря ти, Силви. И към теб, Ники. Здравей. Здравей, Мариана. Преди да ти кажа накратко за моите занимания в това издание на България в 60 минути, накратко казвам оперативна важна информация за пловдивчани. От понеделник, 22 януари, градът ни, по-скоро областта ни, попада под рамките на грипна епидемия. Така ще е поне до 28 януари, реши оперативният щаб към областната управа и здравната инспекция в града, защото има много заболели. Това си е напълно нормално за януари. Няма обаче да има за сега грипна ваканция, така че може би ще има разочаровани ученици, но грипа оставяме на колегите от новините. Аз след малко ще върна така за кратко една позабравена рубрика. Преглед на печата, казано накратко, ще четем британската преса, защото Пловдив все по-често попада в нейните заглавия. Ей, чакам и с интерес тази тема. Преди това обаче искам да помоля колегите да покажат в цял екран двамата ни колеги от Варна и от Пловдив. Не за друго, на мен винаги ми е много чудно, когато гледам техните преки включвания, как по едно и също време на територията на България, вижте, във Варна вече е тъмно, в Пловдив леко се смрачава. Много ми е интересно това. Благодаря ви. Колеги, очакваме ви след малко, а преди това обаче ще видите репортаж от рубриката ни Речено сторено. В Речено сторено целим да покажем един проблем, да потърсим решението му и след време да проследим дали и как той е бил решен. Следващия случай е именно такъв. Той е продължение по една история, която вече сме ви разказали. Става въпрос за асансьор за деца с увреждания в едно от русенските училища, който беше изграден, обаче не работеше. Два месеца по-късно този асансьор вече работи и всички ученици със специални потребности могат да стигат до горните етажи на училището. Ралица Маринова сега показва това. Да видим. Това е Влади. Той е в 7-ми клас в Русенското основно училище Тома Карджиев. Влади страда от детска церебрална парализа и се придвижва с инвалидна количка. Новоизградената хидравлична платформа в учебното заведение вече му позволява да стига до кабинетите на втория етаж. Защо ти е необходимо да стигаш до втория етаж? За да компиша някъм и да ти... За някъм и да ти много работи. Доволен съм от асансьора. Деня минава малко по-спокойно.
по-лесно и мисля, че и момченцето и Влади много се радва на този асансьор. Ходим по-често на втори етаж, той е много доволен, запознава се с други деца. Държи контакти и обича да кореспондира с тях, да разговаря. Имаме две от децата, които са от 7-ми клас. Те никога не са се качвали до сега на втори и трети етаж и за тях от една седмица, нали, функционира асансьора. За тях е голямо щастие, че идват в компютърните кабинети и съответно в залите, които са свързани с европейските и международни проекти. В основата на идеята за изграждането на асансьора е бащата на Влади, който е общински съветник. След като тя беше одобрена от местния парламент, осъществяването й отне 4 години. Процесът не е толкова бърз, тъй като е съоръжение, което се случва и изгражда за първи път. Там дойдоха доста трудности от намирането на фирма, намирането на проектанти, самата среда в училището като локация в самата сграда. Всичкото това доведе до един продължителен период. Оправдан, разбира се. От общината също се включиха активно в процеса по изграждането на съоръжението, но не успяха да се преборят за промяна в държавната наредба за достъпна среда, която касае изграждането на подобни съоръжения само в държавни училища. Ние имаме няколко писма, които сме адресирали до Министерството на образованието и науката с искане за промяна на наредбата за изграждане на достъпна среда в образователни институции. На този етап това не е възможно все още за общински училища. И тогава община Русе инициира това да включи в своя бюджет и да финансира изграждането на достъпна среда и платформата в училището Макарджиев. Заделените от общинския бюджет средства за асансьора са над 100 000 лева. Подобни съоръжения ще бъдат изградени в още 3 общински училища в Русе. Следващото е основното Васил Априлов. Продължаваме сега с една среща с добротворци. Те често са много скромни и искат да останат анонимни, но ние много обичаме да разказваме техните истории, просто защото дават добър пример, повличат крак, както се казва, и стават в основата на зараждането на ново добро. Отиваме в социалната кухня към храма Свети Архангел Михаил във Варна, който всяка събота осигурява топъл обяд на хора, нуждаещи се от подкрепа. Всичко е на доброволни начала и издарения. Кои са хората, които отделят от личното си време, за да помагат на други? Как се организира работата в кухнята, защото там се готви за повече от 250 души, ще ни разкаже сега Силвия Русенова. Силви, здравей отново! Здравей отново, Мариана. Да, вече бяхме в този двор, в тази социална кухня, когато ви запознахме с дарители по време на коледно-новогодишните празници, дарители от футболен клуб Черно море. Тогава наистина имаше много дарения. Сега обаче леко ще надникнем в кухнята, която, за съжаление, е много малка. Съдовете са много. Чиста е кухнята, но обикновено се готви отвън, защото наистина става дума за храна за много-много хора. Както каза и ти, за повече от 200-250 души. И така сега отец Георги Стоименов, който е един от хората, които отговарят за социалната кухня тук, ще ни каже първо има ли дарители и след коледно-новогодишните празници, защото обикновено тогава наистина има много хора. Ами сега е момента, може би, да благодарим на всички тези, които тогава се включиха. Благодарим изключително много от наше име. Нашите молитви са винаги с вас. Наистина много хора се включиха. Тяхната помощ все още е на лице и все още продължават да помагат. От там нататък, пак да напомним, че всъщност след празниците хората не изчезват, които имат нужда. Кухнята продължава да работи и винаги е добре дошло някой да помогне в случая. Разбира се, така е. Имат нужда от храна. Сега искам да ви запозная с Донка Вълкова, която от години идва тук да помага. Много години. Аз казах Силвия Русенова, коя съм с Донка Вълкова. Аз идвам тук от 15-та година да работя като
доброволец в кухнята и винаги с благодарност към Бога и с внимание към хората. Те идват да се хранят. Тук е над 200-250 човека. Сутринта идваме, залагаме всичките продукти, разсипваме, хората са доволни, все отдайни. Защо го правите? Защо? Защото съм благодарна от Бог, че винаги ми помага на мен и на децата ми и на всички хора по целия свят и на хората, които идват тук да се хранят, и на дарителите, и на доброволците, и на всички, всеки, който иска да дойде, да помага. Кухнята е винаги тук. Винаги е добре дошъл. Винаги е добре дошъл. Има нужда още от ръце за да режат. Трябва ли задължително да могат да готвят? Не е задължително да могат да готвят. Те има, които могат, нали, идват и кажи ми какво мога да направя. Казвам каквото може. Може да берят лук, да берят моркови, да измият посудата. Нали, идват някои веднага, вземат, нали, да почистят, да пометат. Има момичета, междините момичета, казвам, нали, двора да пометат, нали, тук на храма. Въобще всеки си намира работа, който е дошъл. Никой не бездейства, защото всички идват с благодарност към Бог. Това е много хубаво. Това е много хубаво. Отец Георги, това, което ми прави впечатление е, че идват да помагат и възрастни, и много млади хора, и дори това, което ми направи впечатление, че има и много млади мъже, които идват да помагат, да се учат, може би, нека да слезем долу, за да можем да покажем кухнята в по-цялостния вид. И какви са тези хора? С какво се занимават толкова, че успяват да дадат от своето време? Ами всъщност това са хора, които най-вече са осъзнали, че да даваш всъщност те прави по-богат. Те са усетили, че това да дадеш, да помогнеш, Бог ще го възнагради. Бог ще върне десетократно на това, което ти си направил. Това са хора, които са минали през различни трудности в живота си и по този начин те се поправят, вървят в по правилната посока към Бога. Знаете ли колко хора, които са минали през всички онези бичове на днешното време, са тук при нас? Хора, които са минали през наркотици, през алкохол, през всички онези тук неща, които, за съжаление, извън оградата на храма са много често срещани. Те са тук и вече са готови да помогнат, да подадат ръка на такива, които сега имат нужда от тях. Сега нека да чуем Христо, пък който от 5-6 години помага тук в социалната кухня. Един от хората, които с благодарност идва тук, за да взема храна. Добре е да го разбираме и да го усещаме, когато помага. Значи, когато помагаш на другите, помагаш на себе си. Когато правиш милостиня на друг, всъщност ти на себе си я даваш. Но ако я разбереш, че така се случва, това е най-полезно за теб. Много съм доволен. И благодарение на Бога и на отец и на брата и сестри. Да сте живи и здрави. Господ да е благослови на всички нас. Искаш. Сега искам само да ви запозная с Иван Панайотов, човека, който от много години управлява тази социална кухня. Утре какво ще имат за ядене нуждаещите се? Какъв топъл обяд? Обяда ще бъде зрял боб с телешко месо. Ех, че хубаво, много хубаво. И само да кажем, ще се разшири ли социалната кухня тук? Има ли такъв изглед да бъде разширена кухнята? На капацитетите, които се движим, направо ни задължават да го направим. Сигурен съм, че ще успеем. Сега малко по малко направихме нови складови помещения, които все още не са влезе в експлоатация, но предстои да влязат. Така че просто капацитета го изисква. Няма как, не можем да нахраним 200 човека на 2 квадратни метра. Трябва да разширим малко кухнята, да вървим в тая посока. Много благодаря. Ще следим тези процеси, ще идваме, ще наблюдаваме какво се случва тук, защото наистина много са нуждаещите от храна хора тук във Варна. Разбрахме, че тук идват над 250 души. Хубавото е обаче, че има и активна доброволческа общност там, която удовлетворява и помага на нуждите на тези хора. Силво, и благодаря ти за това пряко включване. България в 60 минути продължава. След малко отиваме в Пловдив, за да разберем кой и защо го сравнява с Рим. В
Футболната легенда Христо Стоичков се завърна в Пловдив на гости на Природонаучния музей. Стотици почитатели от малки до големи очакваха камата, за да се снимат с него и получат така желания автограф. За емоциите от срещата разказва репортера ни Мария Павлова и оператора Димитър Рочев. Дълга опашка от почитатели се изви пред Природонаучния музей в Пловдив за среща с най-успешния български футболист. Очаквано сред феновете се открояваха жълто-сините екипи на футболен клуб Марица, откъдето е започнала и кариерата на Христо Стоичков. Това за мен е голяма чест, защото той е прославил нашата държава с неговите рекорди, мачове, голове и всичко. Най-добрият футболист в България за всички времена. Направил много невероятни неща като футболист и като човек. За мен чувството е невероятно да го видя. Много очаках, цяла седмица го очаквах. Какво би искал да му кажеш? Ами, ако може да ми подпиши горнището на Марица и една снимчета. Срещата с футболната легенда е сбъдната мечта и за малкия Борис. Щастлив ли си и какво означава за теб, че получи автограф от Христо Стоичков? Много, защото даже ме освободиха от училище, за да дойда тук. Стоичко сподели, че се чувства фантастично винаги, когато посещава родния Пловдив, а срещата с младите го зарежда с енергия и вяра, че има бъдеще за футбола. Щастлив съм, че в последно време имах възможността 2-3 пъти да посеща Пловдив, но знае, че не съм от тук. Но когато поема ангажимент, винаги го изпълнявам, защото тези деца са нашето бъдеще. Трябва да се подкрепим и книгите, които са купили, на първа страница е написано най-точно какво може да се направи, как може да се постигне с много труд, с много лишение. И затова моят апел към тях е да се трудят, да не се отказват и да върват напред. Гостуването на Христо Стоичков е част от кампанията на Природонаучният музей в Пловдив, известните личности да привличат повече посетители. Инициативата е поредната от тези, които предвиждаме да каним в нашия музей известни личности. Така от една страна популяризираме нашата институция, от друга страна даваме шанс на нашите посетители да се докоснат до това, което те правят. Изключително сме благодарни на господин Стоичков, че така се отзова на тази наша покана и се включи в тази наша инициатива. А кои ще са следващите звездни гости и кога ще може да се срещнете с тях, следете на сайта на Природонаучният музей в Пловдив. Оставаме в Пловдив. Не случайно той продължава да привлича туристи и български, и чуждестранни, а останките от римско и византийско време без съмнение са сред водещите причини за това. Наскоро британския вестник Сън определи Пловдив като достойна алтернатива на вечния град Рим. Тъкмо заради добре запазената архитектура от древен Филипопол. Само няколко дни по-късно друго авторитетно издание Time също излезе с обширна статия за възможностите за културен и за събитиен туризъм. С какво пловдивчани впечатляват всички нас и чужденците, ще ни каже репортерът ни Ники Решинов. Ех, че красиво, Ники, здравей! Здравей, Мариана. Наистина Пловдив на последно време се радва на много-много посетители, защото има какво да покаже, но да си спазя обещанието, което дадах за кратък преглед на британския печат. Спомена за Сън, спомена за Таймс, а та наскоро Таймс излезе с статия, при това обширна за Пловдив, която е озаглавена така. Най-старият град в Европа е магичен и се намира на място, на което най-малко очаквате. Пълният с изкуство Пловдив ще ви изненада с комбинация от смело улично изкуство, римски останки, високи температури. Ох, задъхах се, много изборява тук, които продължават чак до есента, пише журналистът от Times Крис Олсъл. Вечният европейски град е двойник на Рим, така пък колегата му от Сън, Райан Грей, в също пространна публикация описва Пловдив, защо прилики вижда със самия древен и вечен Рим, журналистът Грей. Ами, чуйте от самия него, наш екип успя да се свърже с нюсрума на Сън и така набързо да отдели колегата си от напрегнатото си ежедневие малко време, за да сподели с нас впечатленията си задочни от Пловдив.
Съвременните туристи търсят алтернативни места, където могат да усетят същия дух и атмосфера, културата, римската архитектура. Пловдив има тези дадености, но е много по-евтина дестинация от Рим. Няма тълпи от туристи. Затова е добро място за хора, които биха искали да имат подобно преживяване. Но без толкова разходи и без тълпите. Много по-евтино е от други европейски градове, но има и същата атмосфера и култура. Знаете, Пловдив е един от най-старите живи градове в Европа. Поради тази причина хората би трябвало да имат възможност да го посетят и да имат уникално преживяване, каквото може би не биха могли да получат никъде другаде в Европа. Не съм посещавал Пловдив, но след като направих проучване заради статията, определено града е в моя списък на местата, които планирам да посетя. От изследването, което направих, смятам, че старият град изглежда очарователно с всички тези различни исторически пластове и култура, за което би било интересно и вълнуващо да се научи повече. Разбира се, старите сгради от римско време, които също биха се оценили от туристите. Мисля, че това е основателна причина да отидеш и да опознаеш Пловдив. С какво толкова много чужденците, че вече и чуждестранната преса впечатлява нашият Пловдив в света? Задаваме въпрос на точния експерт по темата. Разбира се, имаме си такъв, изпълнителният директор на туристически район Тракия, госпожа Радост Иванова. Мариана, само да кажа, Тракия е един от 9-те района на страната, на туристическите райони на страната, на България, по решение на, разбира се, на Министерски съвет. Госпожо Иванова, как си обяснявате вие този интерес? Говорим за световни медии като Times, като Сън, ако щете. Интересът не е случайен. За наше щастие Пловдив все по-често и трайно попада в полезрението на световните медии, не само на британски, а на немски, дори на американски. И всъщност това е много голямо удоволствие, когато дойде някой чужденец, и журналист в това число, разбира се, когато дойде в Пловдив и види как в едно много малко разстояние може да мине от римската епоха, например античния театър или на място, което се намираме в момента в Римския форум, после да се разходи по централната част на градската улица, да стигне до капана и така нататък. Смела заявка ли е това да съревноваваме Пловдив с Рим? Не бих казала. В крайна сметка в Пловдив всички знаем, че има достатъчно наследство от римския период и то много добре е експонирано. Затова ние с удоволствие винаги показваме и подчертаваме наличието на тези забележителности от римско време, включително и античния театър, който се използва за сцена. Колегата от Сън казва, че не само история, ми много възможности за забавление и хубави температури, а в Лондон си имат Сохо, като нашия капан, да си го кажем, но пък нямат нашите хубави слънчеви дни. Точно така. Това е огромно преимущество, защото когато, особено англичаните, които са известни с тяхното мъгливо и дъждовно време, разберат какви температури, колко дълго време през годината се радваме, за Пловдив те са над 300, за тях това е един много голям плюс. Госпожо Иванова, да спрем за малко с хвалбата. Днес имахте много важна среща. Всички общини, областни администрации на територията на туристически район Тракия седнахте на една кръгла маса, за да чертаете важни бъдещи стъпки за развитието на регионалния туризъм. Да, Пловдив е успешен, но тук имаме Стара Загора, Хасково, Кърджали и други места, които също имат какво да покажат. Ако сравняваме с Италия, там също райониране има на по-големи райони, като Тоскана, например, но там наистина са доста успешни в това. Кога и в България ще се случи? Така е. И не само Италия, и Испания, и Франция, и Гърция. Някои от тях повече от 70 години вече работят чрез туристическите си райони и за повишаване на качеството на туризма, за създаването на нови туристически услуги и, разбира се, за рекламата. В България все още с малки стъпки, но важното е, че вървим в тази посока. Така че предстоят много важни решения за това да стигнем и ние до нивото на тези световно известни дестинации. Имаме още работа, но важното е, че ни забелязват. Мариана, към теб.
Ники, благодаря ти. Накрая отиваме до Варна по много интересен повод. За първи път там извадиха от раклите носи, свързани с 21 януари, бабин ден по стар стил. За втори път споменаваме този празник в днешното издание на предаването. Официалното откриване на тази изложба е на 20 от 10 часа в Тракийския дом. Как изглеждат обаче ризите на кърмачките? Какво представляват цедилките и качулико? Какви са особеностите на дрехите при майчинството в различните райони на България? Сега ще разберем от Мариана Малева. Здравейте, и искам да уточня в началото, че в момента ще видите едни изключително интересни народни носи. И не само носи и престилки, но включително и ризи, предназначени за бременни жени, за кърмачки. Но повече сега ще разберем от Иван, който е колекционер, както казва той, откакто се помни. Да. И в момента ще ни разкажете за ето тази носия, от кой регион е. Тази носия си е чисто аврянска. Състои се от риза, като всичките носии най-отдолу. Туникообразна кройка, от бял памучен плат. Отгоре има сукман, който при нас е чукман или орахайм, се казва. За зимно време се слагат или плетените, в този случай се казва жигет, що не са с ръкави, и връхната женска дреха кича. Казва се кича, защото има кит, тези ризни. Защо е този кит? Като вали да не са мокри. С капките се стичат по ризните. Престилката е двуплата, изтъклана техника, надигана техника, надигана дъска. Бялото е правено на стана, докато го тече жената. Забраждането е в случая двойно. Долна кърпа чумбер или вала, няма значение как се казва, с украсен край. Горната бялата е ръченик. От другата страна може да има допълнителен край. То се казва пискалат край. Не си накуплене на вала. Той се казва детската завивка. При нас е качулька. Има бели и черни. Тази е бяла памучна. Модела крастачки. Когато е по-студено, той го слага така да пази на детето. Тук имаме няколко цедилки, които са от село Брезница, вълнени, такани, тази е такана на пръчки. Ето още една, която мога да ви покажа от същото село, с повече украса, с пискюли. А тази е от село Драгиново, едно от големите села край Велинград. Служат както за носене на малки деца, и до ден днешен може да видите жени да ходят с тях. Също така и за носене на багаж, и на, дори и на дърва. Това са ризи, които са пригодени за жена, която кърми. Всъщност в кройката няма никаква разлика от жената, от другата риза, която се използва всекидневието. Се използвала тези отвори кърмачни, които са, те са единствени, които различават ризата. Тази риза е от село Трънчовица, община Левски. Също е известно това село, че Григор Вачков е родом от там. Тази риза е от село Малчика. Тази риза е интересна, че намерихме в пълнеж за една възглавница. Беше отрязана и с помощта на Илонка Станкова, наша приятелка от групата, която тя я възстанови в първоначалния вид. Ето също отворите, които са закърмени. И тази е изключително интересна, третата, защото е с повече бродели. Третата е характерна за харцойското население в Русенския край. Много широка част, понеже трябва да образува пазва. Значи естетическото разбиране за Русенския край и харцойската носия е жената да бъде по-закръгана в цялостно състояние. Тази риза се измъква над задните престилка и предната и се образува като чувал. Кръстили сме събитието за бабуването, майчинството и женските треби и всъщност онова, което ще могат да видят желащите да посетят това събитие. Освен експозицията на неща типични за майчинството, която ще е стационарна експозиция, също така ще има и ревю на носии с тези елементи, т.е. ще покажем майки. Ще могат посетителите да видят и фолклорни състави, певчески групи и демонстрация на бабино хоро. Също така всички ония, които присъстват, ще могат и да участват. Тоест ние ще направим своеобразна игра с публиката в определено отношение.
Изключително интересно е събитието. Началото е 10 часа, мястото е Тракийския дом в Варна. Входът е свободен. Абсолютно, да. И така мисля, Мариана, едно приятно, интересно предложение за почивните дни. Точно така, Мариана, благодарим ти от сърце за това връщане назад към корените, към основата ни, към стабилността ни, към традициите и за този хубав финал на днешното предаване и на работната седмица. Приятна вечер ви желаем и до нови срещи от понеделник нататък.